Оу! Здравейте всички, аз съм Спарко. Дошли в Pokemon Fire Red Reboot. Предполагам, че повече от вас знаете, че правя много давно клипове на Pokemon Fire Red, които са, надявам се, още в V-бокса. Но да. Започвам да добра. Защото видях това е клип на господин Ради, a.k.a. The Immortal. И просто реших това да ми е номер 100 спешъл. Ще е супер дълъг клип, затова се надявам да го харесат. Да започваме тук. Тайра съм превъртал над 10 пъти. Просто да си спомня как си играш. In a new world of Pokemon, in a new world of... Hello there, glad to meet you. Welcome to the world of Pokemon. My name is Oak. People affecting to Pokemon, Pokemon Professor. Гре, как те нарича, бе, беги, бе, изчезли от тука, бе, махай се, не ме интересува. Нека, да ти кажа, момче и момиче. Как се казва? Това са малки лева. Трябва минути. Окей. Така, това е името ти Спарко. Да, синхронно превеждам. Това е внукът ми. Той е бил твой враг и твой съперник, откакто сдобили бебета. Окей, значи какво? Висираме се от на майките си, да накам какво. И той какво поглежда ми почва ми вика, да си ти враг на бебешки. Как се казваше, да, не мога да си запомниш името на собствения си. Предполагам, че помните как преди много време си окръстих това Пешо Пешига или Пешо П. Пешо.П, обаче на мой. Така... Опа! Така, Станимир. Да не беше Станимир? Да. Добре, вече си спомням. Казваш се Станимир. Спарко! Твоето покемон! Нещо си там. Нещото за нещото за готината шапка на главата ми. Да, сега тук ни разправя как Покемон приключението ни ще започне, ала бала и ето ни в стаята. Та, първо искам да оправя ни неща тук. Текстът ще е адски бърз, защото ме кефи батъл, ще имам батъл стайл. Само моно. Фрейма ме кефи, ще си го направя класически. Добре, понеже играме в това ред, фрейма ще е червен. Началото на играта мога да отидете до компютъра, да цъкнете Z и да цъкнете на Withdraw Item. Ще имате една полшинка, която може да си изтегнете и с нея да си възстановявате кръвта на покемоните. И да, съм покемон фен. Ако не знаете, че сега ще ходим да говорим с майка ми, това майка ми. Мама, така, сега
пускаш къщите, така и искаш да ходиш да обикаеш света, да търсиш разни изроди, да ги хващаш и да се биеш, така е. Да, добре. А ти? Ви пък. Точно това би казала една желюбна майка. Килата майка! Добре, ще се тук, ще влезем. Ще има тук да всякакви шивци. Его, Бокука на буклуците. Стани ми. Какво, Спарко, дял ми е тук. Браво, дядо, много. Аз знам защо като сме тук, просто може да си гепим един покемон. Е така, так и е така, так. Да вземем и трите и то да се садне, защото е Бокук. Да ходим да вземем тези два покетекса, за да се садне още повече. Ама не. Играта ни дава да направим това. За това отиваме нагоре и... Опа! Ей, чакай! Какво правиш, бе? Папа! Аз ще се превеждам по един начин. Ти да не си луда, бе! Тук има страшни турци в храстите, ще те нападнат. Така, искаш покемен, така ли? Хубаво, ела в лабораторията ми може да ти дам... така да си вземеш покемон. Професор Ролка не го направих. Дядка, писна ми да чакам. Станимир, нека си помисля. О, точно така, казах ти да дойдеш тук. Стой малко, заповядай, Спарко. Ето ти 3 покемона тук. Ха-ха! Покемоните са просто в топките. Оу. Когато бях млад и когато бях сериозен покемон треньор преди 200 години. Но сега в моите стари години аз просто имам тези 3. Може да си вземеш един. Аре, избирай. Хей, дядка, не е честно. А за мен? Да, бе, да, и за тебе спокойно, келеш мушев. Нека момчето си избере първо. Окей. Значи имаме тук избор между Bulbasaur, който е грас, чертичка, древен тип покемон. Bulbasaur не е много лош, обаче не би го знал. Вторият избор е Squirtle. Squirtle е воден покемон, който там в играта става адски на болния танк. Но не мисля, че ще ползваме Squirtle. Ще ползваме Charmander. Това е лично моят избор, защото е огнен тип покемон. Аз по принцип винаги игра с Charmander в Violet и в предишните ми клипове си избрах Charmander и го кръстих за фъза. Но ще остава вие да сложите име на Charmander и не всъщност. То някак да сложите, защото трябва да намерим един ренеймър в играта, това е много в играта. Да, ще вземе Charmander сега и то педарас естествено, че ще вземе това, Squirtle. Ето, Sparkle Receive Charmander, никнейма. Как ска? Идеално им! Военновоз. Той ето ще вземе противоположния покемон. В смисъл, ако вземете Squirtle, той ще вземе Bulbasaur, защото тревата е по-силна от водата. Ако вземете Bulbasaur, той ще вземе Charmander, защото огън е по-силна от тревата. И ако вземете огъна, той ще вземе водата, защото ще взима Squirtle. Пълния бак. Тук си мислим, да, сега ще си хода, ще съм някакъв готин с нови покемон и той. Ей, чей малко е! Аре да си правиме едно с покеменове, идвай ми! Добре. Ще да яко да си имаме такива реални покемени. Rival Stanimir would like to battle. Rival Stanimir sends out Shaka Pikachu.
Добре, то тук ми обясня как се играе, обаче на мен изобщо ми трябва това. Бил съм играта 10 пъти как така. Не коем! Скрач. Добре. Victim damage, tail whip, идеално, мангатар си, знам, слагаш ми защитата, обаче аз ще продължавам да траснам, защото си мърси на похуй. Пак не правиш повече демидж от мене, смешка! Ще падне след точка един удар. Можеше там да взема всичко, обаче не. Добре. 70 XP, левел 6. Подобряват на статуята му и напълно. Невероятно! Греших с покемона, не си просто не знаеш къде играеш на покемон. Печелих 80 $. Отлично, печелиш пари, когато пребиеш малки деца. Стани ме. Добре, деца! Време е да ходите и се биете с вашите нови покеменове! Спарко ще те подуша после! Това би казал за какво. Добре, нека видим дали покемона ми е хилнат. Да? Това е някакъв смотан бъг, който е в играта. Не точно бъг, защото след като излезете от това покемона пак ще е хилнат. Просто това, защото трябва да ходите при майка си и да спите пак нещо такова и като излезете покемон ще е хилнат. Обаче няма значение. Тук от сестра му, това е сестра му. Дейзи. Може да вземем... Добре, значи по-късно. По-късно ще мога да излезем. Да вземем карта от сестра му и да си имаме карта вече. Та, за сега ще се поровиме тук малко. Да, първата рандом битка. Естествено ще то мъже в по-хератата. Знам, че трябва да се бие с този Бакуган. Добре, ако отидете и говорите с той ще ви кажа, че работи в Покемагазина и че продава някакви неща. Покемагазина се намира в Vermilion City, който е следващия град, който трябва да отидем и ще ни даде безплатна potion. Добре. Сега ще продължим нагоре. Дано да не срещаме още лилави покеви. Тук аз с него и не срещнахме никакви тъпи попове. Това е много. Viridian City, уникален град. Някакво говорим много. Тук това е покет центъра, може да си хилвате покемоните, четичка да им възстановявате кръвта. И сега даже ще демонстрирам, защото може да има коментари. Така си... покемоните. Ето, отивате, говорите с сестра Джой. И да, чувате готината песничка, дава ви покемона и вие възстановени. Разбира се, моя беше напълно и нямаше никакъв смисъл това, което го правим. Малко просто за да демонстрирам. Сега трябва да отиваме тук в покемон магазина. Ето, продавач ще ни види, ще ни каже: "Хей, ти си от Палет град, нали?" Не, аз съм от София. Покук. Знаеш професор Оук, нали? Да, познавам. Тук имам пакет за него, дай му го веднага. Добре. Трябва да занесем пакета на господин Мангасар, професор Оук. Не, за и да се потрепеме малко, докато сме тук. Сме само да видим. Ниво си на 6 ниво. Добре, ще дигна на 7 ниво. За да... Това изобщо ще направим нещо. Ще направи да ниче, ама няма да тук трябваше критика да направим. Още една работа ще има... Опа, да.
след още една ратата ще мога да дигнем ниво и предполагам, че научим Ембър. Ембър е огнен вид движение, което... О, Пиджи! Добре, вторият покемон Пиджи. Пиджи, както може би виждате, е летящи покемон, който след време става доста добър. Обаче няма да ползвам покемон като Пиджи в много бой, защото просто не искам Пиджи. Вече съм си избрал отборът на покемон. Нищо си. Май беше на 8 ниво, което е на... Да. А, не! Също сте на 7. Yes, окей. Вече сме научили Ембър. И сега ще демонстрирам даже Ембър какво прави. Само да ходя да си хил на покемон. Между другото ще правя урок как да си инсталирате самата игра, как да подкарате. Не е много трудно, според мен всеки може да го направи. Все пак, това е игра на Visual Game Boy Advance емулатор. Сега ще ви демонстрирам какво прави Ембър. Ембър е единственото движение на Charmander, чертичка Ланило за сега, но предполагам 16-то ниво, когато там ще научи някакво движение и ще научи нещо. Май не е толкова научаше. Това е движение, което... О, yes! Изгорихме Пиджи. Да пише вода да избърг и ще умре от скач. Стара да не дигам вече ниво, защото не искам да... Майко. Знаеш какво? Ти заслужаваш да умреш. Лава, шибана, смешна мишка, умри. Делуй! О, свали ми защитата. Много си лош. Ара умри. Добре, че амби. Просто иска да пребият. Да. Ако я виждате тази игра за първи път, това ще ми впечатлен модел на гъ, играеш покемон, на колко години си да се занимаваш с това. Но всъщност не, ако обичате просто е така old school детското покемон, ако сте фен и ако просто не сте фен или кефи играта, съветвам ви да играете и сами ще разберете, че играта е супер яка и че е просто супер забавно. Добре, сега да отидем на дебелак. Да, браво, казвам ми, че мога си сейфъм покемони в PC. Браво на тебе, О, Спарко! Как е моя стар покемон? Покемон ти даже не е еволюиран. Колко стар може да е тапанар? Държал си го на 5-то ниво от колко? 50-60 години. Много си тъбъчък. Изглежда, че се привързва повече към тебе. Много ясно. Ти сигурно си тренирал покер. Какво? Мъзби, трябва да те... ти можеш да имаш талант като покемон тренирал. Много ясно съмнеш се. Какво е това? Имаш нещо за мен? Парцел. Това са покетопките, които поръчах. Исках да взема, благодаря ти, стани ми. Дядко! Дядко! Почти забравих. За какво ме тук две, бе, пич, сеща, че съм Рустрахо, бойфренд на фенките. О, да, забравих. Имам важна задача за вас. Ето, виждате ли тук тези смешни лилави картофа? Не са лилави, опа, грешка. Тези, тук нещо изобрети. Тук
тук може да записвате тук може да записвате всички данни на покемоните и да ги сейфате в един файл и да си... да. Абе, просто ги вземете. Спарко и то другия внука ми Станимир. Вземете ги с вас. Получихме Pokédex! Може да, както казах, да снимате... да, аре, чао, отивам да гледам мистер Парк. Добре, също така ни даде топките си, поке топки, май ни даваше 5 от тях. Да, тук ни обяснява какво трябва да се направи, как се хващат покемони, на мен това изобщо не ми трябва, да. Ей, Спарко! Аз смята да ти го кажа, но аз ще съм по-добър от тебе, защото просто имам прическата на Бивър, сещаш ли се? Ха-ха! Аре, чао! Добре. Не знам с какво сега мога да взема Булбасър. Да, това е Булбасър. Взема Булбасър да чукам този бълбък, обаче. Така. Сега след като имаме топки, покемон топки, ще отворя чантата. Ей, 5 покебола има. Сега ще му си хвана малко покемони. Влизаме тук при сестра му, бе. Да, сега едно изимаме карта от Дейзи. По-късно ще вършите. Така. Продължаваме сега нагоре. Вече може да си купуваме разни неща от Поке магазина. Поке е пак? Да, Поке. Ви анимационно продукт. Аре бе, смешка, умри бе. Така и какво? Критика. Я умри бе. Ще да речко на тази работа не беше прегула. Добре, Лайновоз, левел 8. Не искам да дига левел 8, обаче. Viridian City. Добре, тук имаме малко работа. Първо да си хилнаме покемон. Ето сега покемона наистина не трябва да си хилнаме. Процедурата е същата, както ви показвам. Малко... назад в група. Така. Добре, сега да влезем в покемон магазина и да видим какво може да си купим. Гледаме как 10 годишно момче може да обикаля с някакви митични, бих казал, същества, затворени в малки електронни топки, които могат всеки момент да му отбът майката, ако ни пусне сега да искат и може да обикаля света. Това е много киш. Ето виждаме, че тук имаме 3080. Боже. 3К имаме и може да си купим и още покетопки и още полшинки, антидота и Paradise Heal. Антидот, това е нещо като разправиш антидот. Би трябвало да знаете какво е. Това маха отровата. Забравяйте на това беше. Сега. Ако покемон е отровен от отровен тип покемон, значи може да използвате антидот, за да му махнете отровата. И Paralyze Heal, това ако ваш покемон е парализиран от някакъв ефект на друг покемон, може да използвате Paralyze Heal, за да не е че парализиран, така. Ще си купа една покемон топка, ще си купа 5 антидота и 2 3 паралези и още не пушка. И за сега това. Добре. Сега тук ще ни дадат една адски скучна
започна лекция за как се ловят покемони. От цвята ще видим нещо. Значи ето Уидъл се появи. Цъкаме на бак, в момента изобщо не го управляваме. Вижда, че има само една мизерна покемон. Цъкаме на Юз. Некаме покемона. Разбира се, това дядка някакво про и винаги от първи път паща това Уидъл. На нас трябва първо да скършим кръвта на покемона някъде до половината или по-надолу и да метнем топката и да се надяваме да не избяга покемона. Той ни даде Teachy TV, това ако има някакви въпроси по играта мога да я гледам. Там има разни хинтове и разни подсказвания как да играем на Ялабала. Сега ако отидете ето тук, зад това дърво, може да намерите още една полшинка. Това дърво може да се среже, обаче трябва да имаме движението кът. Ние още го нямаме. Ще го включим по-късно в играта. Сега просто продължаваме. Горе беше свирал покемон от таски. Да, същото сега ми се. Защото забравих да проверя нещо. Не се лъжа на тук. Да, има G. Знах си, че има G. Това е... Джимовете представляват... Не може да не сте гледали покемон. Джимовете са салони, които... Вау, мерси. Джимовете са салони, които вътре има по-силни от вас покемон треньори с значки и трябва да събирате различни видове значки. Всеки джим е с различен елемент. Примерно този джим предполагам, че беше воден. Не беше воден, не помня какво беше. Но примерно всеки джим си има определен треньор с определен вид покемон. Примерно някои джимове ще имат воден тип треньор, заедно с воден тип покемони и Ялабала. Да, виждаме, че и там има айтъм и по-нагоре, обаче сега не мога да вземем тези работи. Ще влезнем в тук гората. Аз кажа това, да, Viridian Forest. И тук се намират тревни типове покемони и много рядко се намира Пикачу. Надявам се да открия Пикачу. Тук ще говорим с това, той ще ми обясни тук някакви тъпни и ще търсим. Катък, това е катък. Не това е катък. Ще се махна. Искам да намеря таки много Пикачу. Тук има треньори, с които мога да се биете. Първо обаче искам да събера айтемите. Ето още една полшинка, предполагам, че вече има 4 полшинки. Не покемон, не искам. Колко полшинки има? О, ме беше 6, окей. Няма да се бием още с треньора, затова пате, Уидъл, дешивец и е женски и всичко това. Трябва да си фащам Уидъл, ще си фана мъжките, какво ми е женски. Много яко включване от господин Зазафъза, който ми пише във Facebook. Добре, сега ще пишем съобщение за Thanks Man Снимам клип. Господин Влади, това е нещата, за да ми каже господин Влади. То бък качер има бати лудия рейндж. Пикачу! Ево! И е мъжки! Yes! Добре. Дано не го крипи. Да! Е това.
фащаме го, няма начин. Няма начин. Искам електрически вид, много ясно. Добре, за да фанете покемон трябва на водата топката, за да се търпуне. Това ще му се фанете. Ате, за да фазо ми пише. Пише ми You're welcome. Как по дяволите знаме? Ще посна този чат на снимка, за да видите какво си пишем. Ето имаме си Пикачу, тук има статуята на Пикачу, никнейм за Пикачу. Креативно. Ще питаме за зафоза. Питаме как съм, пише му добре и да каже някакъв ник за Пикачу. Сега ще ми фоше отговори господин Зузафуза. Още чакам. No fucking answer. Може да го добавите в Facebook. Пише ми do I look like a bitch. Добре. Ще посам тук. Ще после направя целият чат. Въображението ми. Аз съм Thundercunt. О, гениално! Добре. Идеален никнейм за Пикачу. Стигна местото няма ми стигна местото за зоe. Е пошъл кръста. Ео, пух. Пух е така ще пух. Айде. Вече имаме... Майка ти деба! Не трябваше го правя това. Добре, първата ни тренер с Бък Кетчър. Той има два покемона и аз съм два скопки един. Цяло ниво ще премаже просто. Ето, one shot kill, супер ефективно срещу ниво 66, experience. Сега ще изпрати Caterpie, аз ще изпратя Лунивос, за да може, няма изпрата Лунивос, ще изпрата Плот, за да може Пикачу да обере XP. Между един трик от мен е един съвет. Когато, примерно, имате треньор битка и виждате, че може да вземете много XP от
опонента ви. Имате слаб покемон, който не ви се развива само от битки с други покемони, а тъмни от битките всеки знае, че дава повече XP. Та, изпращайте първо вашия по-слаб покемон и ако имате време, трябва да го свичнете, така и двата ваши покемона ще спечелят XP. Надявам се съм да обясня добре това, ако не тази демонстрация да не ви го покажа. Предишен път само Анивос за XP, защото само той такова се би срещу Уидъл. Сега обаче, понеже първи път съм изпратил Плък и Анивос, също какът ви. Анивос дигна ниво левелто. И ето Плък gain 33 XP points. Това ми казва, че съм хакнал. Как съм хакнал, да смешно? Изобщо ми се отива до Pokemon Gym, затова до Poké центъра, затова просто ще използвам една полшинка за Плък. Да, ето като показва и как се работи. Сега ще сменим Плък да ни е първи покемон, който изпращаме, за да може да отбира XP-то. Сега тук има още един треньор, няма за сега да се занимавам с него. Ще се върна след като взема този айтем. Това антидот. Така. Те ще да се бие 100. Йоу! Да, подкетчер топ. Трябва 3 покемон. Първо покемон Уидъл level 7. Вау! То Уидъл би трябвало вече да е каквуно. Спрингшот сега може да е малко по-бързо от нас. Няма значение, защото Ембър просто ще го унищожи, защото Уидъл е 9 и Poison вид покемон. Първите и отровните четички Poison покемони са слаби срещу огнените. Така, Плък вече е 4 ниво. Ниво с 40 Уидъл, същото ще прати Уидъл, аз пак ще спратя Плък. Да може Плък да обере малко XP. Нека да имаме какви неща. Тъндършот. Ама то Уидъл е прекалено силен за Плък и затова ниво се разсъща. И извинете ако... О, мага позици, това умра. Ето това мога да се отрои покемони да не използвате антидот, обаче аз карах някакъв късмет и левел 5 за Плък. Вау, това беше спад, вау, много. Той ще спрати Катуна, аз пак ще изпратя Плък, за да може по-добре да Катуна предполагам, че е левел... Да, е левел 7. Жалък от цяло. Катуна предполагам сега, че ще използва Харден или Poison. Да, Харден. И сега му се вдигна защита. Аз ще използвам Ембър, защото за да хвана. Да, и ланшот. Пък да се възби, ланлоз да се взе. Ланлоз за малко един на 10 ниво. Тук някакъв ерор има. Не. Има Java, той какво ще се инсталира. Не се движи. О, мага, добре, връщам се след малко, защото нещо играта ми се прецака. Окей, вече се върнах и... Да, всичко супер. За нещо ми бъгна за джавата. Добре. Продължаваме. Между другото, снимам с Фрапс в момента. Днес към Тасия, Соди Ради. По-само канала да снимам с Фрапс.
И научи Тео, най-възходното движение. Той ще дадем антидотен път, защото иначе ще продължава да е отровен и ще продължава да губи кръв, докато не припадне. Той не умира, той припада. И трябва да ходим в Поки център, за да мога да го хилваме, обаче няма да се. Забравя да взема айтемите по-надолу, това ще се върне. Ма имаше още една покет топка и антидот или паралайз хила, много двете. Не съм сигурен, не помня точно. То там не е тъмно. Или може би е. Май е тъмно. Тук имаше... Не, тук нямаше. Как че нямаше? По-нагоре си обича. Какво? Лево 5 какво? Предполагам, че има само Харден, затова... Ще ми скубам. Да, само Харден. Затова може нещо такова да се покупам за скубам. То Харден да прави нещо друго, освен да дигаш и да не обаче... Без това какво на садки, жалко докато не еволюира в покет. И ако искате да обяснявам отделно за всеки покемон какво прави, как се развива и какъв е, може да напишете в коментар точно сега, за да знам. Катърпи, лево 4, не искам да се занимавам с Катърпи. Да, покет топка. Ромна лепа. Май само това имаше. Пак капа. Вау! 100 000 срещу с покет. Значи с Метапод еволюиралата форма на Катерпи и това и не Уидъл, Какуна, да, еволюиралата форма на Уидъл, Какуна. Значи само с тези два вида мога да се бил, защото те просто използват само хардвер, спамат хардвер. И това просто, това нищо не е. Значи, предполагам, че има 100 минут. Не съм се бил, че не съм идеален. Catcher Anthem. Катърпи левел 7. Не исках да не исках покемон. Изпрата Charmander. Този стришот. Стришот ми намалява бързината и прави неговия покемон малко по-бърз. Да, ето той преди мен е си това няма положение, защото ми пръста пада от един мъдър. И сега и лойно влоз и надявам по единното ниво, но това е много малко изпълнение. Но след това сега какво да бъде. Да, ще е. Толкова под левел 8 ката. Защо не ги еволюираш в меда по-бързо? Значи той ще има Катърпи накрая ще ни извади меда. Така, Така, супер. 45, така, Пикачу на фона на Порт, стана левел 7. Не, той имаш само 2 покемона. Що съм си чуем ще бъде? Нека видим тук какво става в отбора. Пох левел 7, Лайновос левел 10. Значи на Лайновос му трябват още 6 нива и еволюира, а на Пох му трябват още, предполагам, още 8 или 9 нива, за да еволюира.
Не, трябва му Thunderstorm, да. Грамотевичен камък. Затова ще трябва да изкарам много хубави движения на Пикачу и след това да го започнем треньор. Знаеш ли, че покемоните могат да еволюират? О, макар аз в обяснях през последните 10 минути. Значи, ево, то има май 3 метакода. Не съм сигурен, но май има 3 метакода. Карди, гениално. Един удар. Лево 7 критвам като Болс. Болс! Сега ще изпратя Катерпи. Добре, ще изпратя... Искам кой да научи какво е Thunder Bolt. Тогава ще почна да се събира. Обаче лайново става много OP. Скриншот. Казвам ви вече какво е движение. Number. No one shot kill. За малко да вървят двамата и сега вече и по-добила ни ще видим. Не, всъщност май е просто на да мъзва. Явно се да мъча. Защото все пак е мета. Това да пука на точка. Какво ще еволюира? Ланилос ще еволюира, обаче съм се изпълнил. Много странно е да викам никнейм. Е по-удобно. Ланилос дина. Явно какво ще еволюира. Ланилос 11-то е 7. Искам просто така една рандом битка за остана да си. Че си лево, че трябва да пълно да смачка един пал. Да, пал. Poison Sting. Сериозно ли бе? Пикачу бе, аре стига бе. Тук те заразяват. Това ти глупа си такова. Няма имунна система. Ей, Thunderwave, вече ще използвам малко и плъх. Няма да използвам никакви полшинки. Дай на треньори. Вау, точно за последната това и трябваше да спираш. Катерпи, сериозно. Знаеш ли всичко? Ей, какво става? Къде бързо? Къде си се бързо? Случайно искам да стана най-добре покемон треньор. Проблем, бро. То просто има някакъв жалък Weedle, левел 9. Ма помниш ли да е един тон XP. Само да не отрови лънило, защото ще изгонаш. Окей, помниш, не се отрови, не се отрови. Аре, ще умри, бе. Лево 2. Това би трябвало ни даде една 50. Добре, точно 50 цена. $108. Той е бати богатото копа. Колко пари имаме в нас? 1К600. Какво пише? Pokédex 2. Имам 2 нови покемона в Pokédex. Значи Charmander, Squidle, Caterpie, Metapod, Kakuna. Още колко, да, за сега имаме до номер 25, защото Пикачу така, покемона да сме стигали.
Widow. Nobody likes you in real. Ще ползвам Thunder Wave, да се надявам да го парализирам по... Да, парализирам. Парализатор как работи. Обаче този Widow няма Paralyze Heal. Това може да си го атаквам. След това ще използва стрич. Всеки знае обаче, че Пикачу е един от най-бързите покемони. Целият покемон свят. Чай тази цялия. Може да му спарк епизод едно. Добре, и това беше Viridian Forest. Сега няма да говорим с тези допици, защото съм допици. Тук сме на Route 2. Тук има нови покемони, но за сега няма да ги покривам. И добре дошли в Future City. Значи първото нещо, което трябва да направим тук е да си хилнем покемони. Естествено. Покемон. С тръпки. Даше ми да спота почна. Да им чека да ми... Не! Той ще ни води до музея. Не искам музея, бе. Това е музея. Вътре има артефакти. Да. Много ме интересува. Ето го и първият Джим. Тук това момичето сигурно ще изпре. Не, няма. Първият пиджет трябва да се биеме с него е Брок. Добре, че имам Пух с мен, защото Брок използва каменни видове покемони и камъните са горе-долу слаби срещу електрически типове. Видове е горе-долу. Като се ще изпре, да. И треньор, нали, Брок търси нови опоненти. Добре, всеки в този град е накаран и ще ме заради до някакво место. Да. Предполагам. Браво, тук може да видиш Брокови. Докато не се бием с Брок, то няма остане мира и помня, че тук имаше някакъв предмет. Не? What the fuck? Не, его, покетопка. Добре, няма да... Не, всъщност, после ще влезем в музея. Дебалако! Ще убия новите покемони. Да ви обясня. Пиджи не е нов покемон. Ще различен. Кандашоко е сега ще го сигурно гъс експи 15. Искам нов покемон. Ратъл. Пиджи и Ратъл. Така ще се върнат. Ясно. Критикъл. Пикачу. Ще дигна Пикачу до 9-то ниво, така от фарм. Не ми спечел пак 15 XP. Очи. Не искам 15, бе. По-високо ниво.
Четвърти. Добре, почваме от 30. Мога да оставиш и в това пичи шоу. Значи електрическите типове са супер ефективни срещу летящите. Още едно PG и ще имаме ти, ако ми поможе да кача ниво, просто уважавам ратата. Не! Ратата естествено, че няма ми помогне, защото е жалък, смешен, безполезен покемон. Явно тук няма някакви нови покемони. На следващия рунд би трябвало да има. На следващия рунд. Вече би трябвало да сме. Така, сега ще хода до Покемон центъра, за да мога да си хилна покемон. Не че трябва да го хилвам, а просто покемоните имат лимит на използване на движения, не знам дали сте забелязали, обаче това примерно на Пикачу като пише Thunderbolt, примерно и Thundershock и отдолу има едно PPP, това е PowerPoint и нещо такова се виждаше и това може да се използва определен пъти. Мога така се изрази. И след като отидете в Покемон център и се хилнете, може да се възстановяват PowerPoint. Тук имаме треньори. Тук ще разчитам само на Пикачу, няма да разчитам на Charmander. Geodude. Това е нов покемон, който... май това ще би... Да се надяваме да го... Thundershock не ефектира... Geodude. Ето виждате, това PP отстрани, къде пише Thundershock 30. Нали преди малко използвах Thunder Wave беше 20, сега 19, това е говоря. Това са PowerPoints и... Това са вече някакви... Боже, носно. Взел съм за два покемона, които просто ще ги смажат с Defense Curve. Ще трябва просто да разчитаме на Scratch, защото няма начин. Трябваше да взема някакъв кревен тип или летящо. Просто да спама Ember, изглежда да го бил този бук. Вие спамаш Defense Curve. Това му тига защита. Не е доста ефективно, но по-не слабо. Да си предполагам още 3-2 атаки би трябвало вече сме добили. Ако не продължава с памет Defense Curve. Не, след една няма смисъл да се направи Defense Curve. Сега ще ми даде адски много XP. 91 за похи, 91. Сенстрио. Ето този покемон е готин. Ако го намеря, ще си го взема. Това покемон ми кефи на мен. Надявам се Сенстрио да направи някакъв дъмич на Sand Attack. Sand Attack намалява шанса ми да го удара. Но аз си без откъл. Ой, го сгори даже. Ара умри. Defense Curve, но сега ще бъде леко по-леко отпървен от Бърн. Ето пропусна. Това е заради Sand Attack. Да ви дайте ги бахове. Ако не умре от Ember, ще умре от Бърн. Така иначе. О, мага, колко късмет. О, ще умреш от Бърн. Какъв късмет си не разбираш. 102.
да излезе. И за нещастие ще трябва да ходя и да си намеря и ратата и пиджи. Няма да е сложно. Обаче не искам, бе, не искам! Не искам се занимавам, бе. Между другото, ако говорите с това момче, с това ли беше? Аз не искам Пикачу, ще менкам това Фери за един. Да, той ще то... Те тук са запалени фенове по Пикачу, той тук има Фери. И Jigglypuff, това Jigglypuff. Добре, отбор ракета са в планина Moon. Mount Moon. Скоро ще посетим Team Ракета. Тук имаме още един треньор. И... колкото искам Пикачу да бъде ниво, ще трябва да разчитам на Лайнобус само. Поради простата причина, че новата ми... то не беше треньор, да се прави. Не, какво правиш? Пръскам репелове, за да... да, то репел ще ви предпазят от рандом атаки в покемони, от покемони, когато влезете в тази високата трева, да не също покемони. Данното е, че тук отгоре няма красти за така този сам. Ще влезем в музея. Трябва да платиме $50, сериозно. Бе, на 10 съм учил. Какво трябва да плащам $50? Тук има някакви стайки от древни покемони. Аеродактил. Това по-късно в играта може да имаме избор между Аеродактил и между Kabutops. Продължаваме нагоре и тук виждаме някакви спешъл, да, това не интересува. Тук метеорит, части от метеорита от планина. Тук има много интересни работи, ще ви карате пичува, обаче на мен не ми се занимава. Така, значи... какво сега ще направим? Ще спомня да запомня. Да ви какво ще бъдат в театъра на хора, защото повече тук може да се прави нещо повече му. Освен ако не се лъжи с друг град. Сигурно се лъжи с друг град. Трябва да че не се пробваме да... Искам първо да видя... Тук има ли... някакви полезни движения. Tailwhip... Крал... Thunderwave... Thundershock... Реплък може да ни е съвсем малко полезен срещу Оникс, който има Брок. Съмнявам се обаче да... Просто знам, че Брок ще ни не сере. Затова... просто да видим до кое ниво трябва да си вдигна покемоните, за да бие Брок. Така, първи ни... Ротен Бук с треньор, ще може да се Geodude, втори Бук може Onix. Geodude левел 12. Тук отбор считам само на Charmander. Critical, това е много добре. Така, отнако не ми да ви чакате колко много добре, че отначало почне с Critical. Само да използвате Defense Curl.
дефенс, но така не че пада. И предполагам, че дигнем ниво от тази битка, защото бихме по-бил на нашия левел. Да. Оникс. Оникс е труден опонент, но ще имам Пикачу като за резервен покемон, ако случайно Оникс просто ще ги спами така. Добре, че не използва. Ето това! Това не трябваше да използва. Роком. Гъджес. Добре. Ако Пикачу бие Оникс, просто... Да, не е ефектно също Оникс. Защото... Не, това си... Pikachu! Why you not have move? Няма смисъл просто Рокотон, това е много ангажирано. Значи трябва поне да имаме покемони над левел 15. Това ни говори, че трябва поне да еволюираме Charmeleon. Трябва да еволюираме Charmander в Charmeleon. Добре, и сега, тъй като нашите покемони са пребити, веднага сме пренесени в покемон центъра, които са... където покемоните са ни възстановени на пълна кръв. Добре, все едно. Да, мисля извън камера да отида ето в това храстче и да се развивам покемоните. Другия път ще се пробваме да убием Брок. Не знам, че друг ще убивам, защото ще имам малко така покемони. В смисъл, ще се пробвам да вдигна Пикачу до 12 или 13 ниво и ще се пробвам да вдигна Charmander до 16 ниво, за да еволюира в Charmeleon. Затова да, надявам се да сте харесали моя клип номер 100. Специален клип иска да бъде, не знам какво да правя. Обаче видях клипа на Immortal и се сетих за Fire Red. За тези аз, които си мисля, че копирам Immortal, искам да кажа един дисклеймър. Не го копирам. Всъщност почнах Fire Red много преди него, както казах още в началото на клипа, но надявам се ради да не сте слаби. Да, отново благодаря, че гледах тази Sparkle и се надявам да харесате новия Pokemon Fire Red Walkthrough. Аз забравих, отново ще спомена да пишете в коментарите дали искате да покривам разните видове покемони, разните нови покемони, какво правят движенията. Да, напишете това в коментарите дали искате или не. И да, ще се чуем в следващия епизод. Аре, чао!